Здравейте, приятели! Вече съм приготвил всички необходими продукти, които ще ни бъдат необходими за приготвянето на днешната ни видео рецепта. Тя е супер елементарна, супер лесна и, разбира се, много вкусна. Днес ще ви покажа как аз си правя редена салата. В нея няма нищо специално. Единственото, което бих казал, че е малко по-специфично, е самото редене. Но, както ще се уверите в последствие, дори и то е съвсем елементарно. За целта са ни нужни 2 домата, една глава кромит лук червен, половин краставица, която съм обелил в този вариант за по-голяма красота, и, разбира се, сирене. Нищо друго не ни остава, освен да се вземем с приготвянето на редената салата. Ето е празната чиника, в която сега ще настаним салатата. За целта първо ще започнем с нарязването на домата. Разделяме го на две. Махаме коренчето. И режем на полумесеци. Слагаме в чиниката. И сега ето как да подредим. С ножа блъскаме нагоре, с ръката надолу. И се получава това. Правиме същото и с другото парченце. Така. Краставичката. Стараем се горе-долу да бъдат еднакви парченцата, но сега някой малко по-голямо или по-малко, мисля, че няма да ви е проблем. В крайна сметка готвим за вкъщи, не сме професионални готвачи, така че само да го вземем. Тук процедираме по същия начин. Така. Вземаме го. Разбира се, без кромиче, според мен поне, тази салата не е толкова вкусна. Него също го разрязваме на полумесеци и в този край скъсваме полумесеците така. Трябва да се получи нещо красиво. Защото, както знаем, преди да усетиме вкуса, се радваме на вкуса с очите. А мен лично ми харесва. Така. В другия край ще сложим парченце сирене. Мисля, че е толкова добре. Така. Това е готовата салатка. Сега нека да го вкусим. За да вкусим нашата готова редена салатка, имаме нужда от оцет, сол и олио. Олиото, разбира се, ако желаете, можете да го замените с зехтин, но лично аз си предпочитам повече олио. Слагаме олио. Така. Оцет. Оцет аз слагам единствено и само върху краставичките. Няма нужда да отива върху доматите. Така.
и разбира се сол. И накрая не остава нищо друго, освен да нарежем малко магданоз, който да поръсим отгоре върху салатката за един прекрасен финиш. Магданоза по-недричко го обичам аз. Така. И това е финалният завършек на днешната наша видеорецепта. Благодаря ви, че ни гледахте. Не забравяйте да шернете с приятели тази чудесна рецепта. Благодаря ви за отделеното време и до нови срещи!